Той е един от най-красивите умове на България с коефициент на интелигентност по Менса по-висок от този на Айнщайн. Наричат журналиста, писател и социален предприемач рицарят на доброто, защото от Лондон непрекъснато помага на родината. Първата му книга "Ако срещнеш Буда, убий го" е в топ 14 на световната книжарница Амазон. Втората му книга "Дяволът, аз го познавам" изпреварва творби на Стивън Кинг и Джон Гришъм в класация на Лондонско радио. Пред Боряна Антимова от BG Voice Илян Кузманов споделя, че използва красивия си ум за социални проекти, които променят живота на хората. След няколко месечно пътешествие из Азия, наскоро Илян е създал документалния филм "Пилигрим в Тайланд". В него през призмата на поклонничеството представя устойчивия туризъм, който помага на местния малък и среден бизнес, културата и екологията. Всичко, което правя, се опитвам да го използвам със съдържание. Да има отличаващата го роля, идентичност, философия, идеология. Да има социално съдържание, обществено съдържание. Образите да бъдат пълни. Без значение това дали са книги или филми, аз се опитвам да определя обществената позиция на героите. Опитвам се да определя обществената позиция на сюжет, да бъде с положително звучене, но най-вече да има човешко идентично съдържание, лична позиция, индивидуална позиция. Опитвам се да тъка материята с различни сюжетни линии, много пластове, да поставям огледала, понякога криви, понякога мръсни, понякога венециански, но винаги в огледалата да може да намираме нещо повече, нещо различно, малки детайли, които съдържат много важна допълнителна информация. Като човек с успешен бизнес на острова, Илян Кузманов реализира нов революционен модел на социално предприемачество, актуален в САЩ. При него потребителите наказват търговците, ако не са социално отговорни и не връщат обратно част от доходите си за социални каузи. Има два класически модела относно социалното предприемачество. Единият се приема, че държавата се грижи за всичко и финансира целия социален сектор. Вторият модел е филантропията, в която бизнесмен предоставя финансиране и някой друг се грижи за решаването на определени проблеми. И в двата модела присъства един и същи проблем. Създава се бюрокрация. Де-факто някой друг харчи едни чужди пари. И в единия и в другия проблемите са едни и същи. Неангажираност, неефективност, безотговорност и, разбира се, корупция. Затова се смята, че социалното предприемачество решава всички тези проблеми с това, че ние имаме един хибриден модел, който смесва и филантропията, и ролята на държавата, посредством това, че социалният предприемач първо изкарва парите, без значение по каква дейност, и след това той лично се ангажира с разрешаването на проблемите, социални проблеми. Проблемът при социалното предприемачество е, че трябва да чакаме една определена класа от предприемачи да озрее. Те трябва да бъдат социално ориентирани хора, които да разбират, че печалбата си трябва да бъде изхарчена и върната обратно в обществото. Но хубавото е, че имаме една надигаща се вълна от потребители, които вече не търсят толкова качеството на услугите и на продуктите, а държат отговорни самите производители и самите търговци. От гледна точка на това, че за тях е важно, за потребителите, какво правят предприемачите със своята печалба. И когато те виждат, че предприемача, например, харчи парите си за неща, свързани единствено и само със себе си, коли, къщи и така нататък. Така нататък потребителя го наказва, като търси друг алтернативен производител или продавач, който вече е социален и връща обратно в обществото. Той е автор на над 1000 публикации в българската преса и на медийния проект The Angel Today, липса му журналистиката от времето на Хемингуей, със силно въздействие върху хората. Няма как днес да говорим за Хемингуей, при положение, че ние имаме хора, които пишат красиво, които пишат правилно, които пишат шаблонно, които пишат издържано добре.
Но в същото време няма голяма разлика между тях и между ChatGPT. Това са хора, които пишат се едно, че маркетингов материал за една посредствена компания, защото добрите компании в крайна сметка също търсят индивидуалното съдържание, изпълнено с душа. Докато набедените днес писатели са страхливи, както и голяма част от журналистите. В крайна сметка при журналистите присъства това, че те продават времето си, продават съдържанието, материалите и с основания се страхуват да направят каквото и да е различно. Докато при писателите мисля, че няма извинение, защото в крайна сметка те трябва да са хората, които да ни дават тази искрица на желание за промяна, за бунт, за нещо различно. Така че няма какво да говорим за Хемингуей. Тази епоха е безвъзвратно заминала. Ние днес имаме съвсем различни хора, други, в които липсва каквато и да е доза авантюризъм. Няма ги Дон Жуаните, няма ги бухемите, няма ги авантюристите, няма ги тези, които отиват да обикалят целия свят с някаква кауза. Днес имаме маркетингово съдържание според конкретната аудитория.